Следвам един пичага в интернет, който постоянно минава и казва да следваме мечтите си, инвестира пари в хора, които казват каква мечта имат. Повечето от хората, които коментират, между другото, са точно такива, които искат да си направят собствен бизнес, да изкарат пари и така нататък. Искам собствен бизнес, да напусна настоящата си работа и така нататък. Дълги години аз бях така. Постоянно съм пробвал нови неща, кои са се получавали, кои са се проваляли. В момента, даже развивам дейност, няма значение. Въпросът ми е мечта едно на страна. Всичко се тръгва с това. Наистина, много е важно човек да има мечти, да иска да се развива и да не спира всъщност да мечтае. Въпросът е да знае след това какво трябва да направи, какво ще му коства, защото мечтата е едно, но това е 2-5% от цялото нещо. С това почваш. Без работата, без усиления труд, лишенията, всичко останало е безмислено. Така че 95% от тия хора, които казват, че искат да развиват нещо, да натискат, че имат мечта, да са финансово независими, те даже си нямат на представа всъщност какво стои зад тази мечта. Така че е хубаво хората да имат мечти и да ги следват, но ясно е какво следва след това. По-огром, защото не всеки е готов да даде това, което трябва да даде, за да получи. Затова аз само напомням нещата, които вие вече знаете.